Борите ли се с нарушен метаболизъм и инсулинова резистентност? Постоянна умора, внезапни пристъпи на глад и слабост след хранене и упорити килограми около корема, които не можете да свалите въпреки всички опити. Не сте сами. Милиони хора се сблъскват с тези симптоми всеки ден, често без да знаят, че това са класическите признаци на метаболитни нарушения и инсулинова резистентност. Това не е просто временен дискомфорт. Когато клетките ви спрат да реагират правилно на инсулина, кръвната ви захар започва да се държи като планинско влакче, с резки скокове и спадове. С времето това състояние прогресира и тялото ви остава в постоянен стрес. Знаете ли, че според последните изследвания, инсулиновата резистентност увеличава 3 пъти риска от развитие на диабет тип 2 в следващите 5 години? Не само това, тя е директно свързана с повишен риск от сърдечно-съдови проблеми, затлъстяване и дори някои видове деменция. Но проблемът не е само в това, което може да се случи в бъдеще. Всеки ден с нестабилна кръвна захар е ден, в който не живеете пълноценно. Нямате енергията, която заслужавате. Не можете да се насладите на храната без чувство за вина и непрекъснато се борите с тези упорити килограми. За щастие, природата ни е дала мощни решения за тези проблеми. Учените са открили, че определени билки и растителни съставки имат забележителна способност да възстановяват здравословния метаболизъм и чувствителността към инсулин. Сред тях се откроява берберинът – природна съставка, използвана от хилядолетия в традиционната азиатска медицина. Съвременните научни изследвания потвърждават това, което древните лечители са знаели от векове. Берберинът има уникалната способност да активира специален ензим в клетките, наречен АМРК, който буквално рестартира метаболизма. Клиничните проучвания показват, че берберинът може да бъде толкова ефективен за контрол на кръвната захар, колкото и някои фармацевтични продукти, но без техните странични ефекти. Той също така помага за намаляване на лошия холестерол и триглицеридите с до 25%. Друга забележителна съставка е цейлонската канела, най-чистата и качествена форма на канелата, която има мощни антиоксидантни свойства и подпомага естествената чувствителност към инсулин. И тук идва важният момент. Тези природни съставки работят най-добре в правилните пропорции и когато се усвояват правилно от тялото. Затова създадохме Берберин комплекс. Внимателно балансирана формула, която комбинира оптимални дози от берберин, цейлонска канела и революционния биоперине. Естествен екстракт от черен пипер, който увеличава усвояването на активните съставки с до 40%. Всяка капсула Берберин комплекс съдържа 1000 мг чист берберин. Редовните потребители на Берберин комплекс споделят забележителни резултати още в първите седмици. Стабилизиране на кръвната захар, повече енергия през целия ден, намаляване на пристъпите на глад и постепенно, но трайно отслабване, особено в областта на корема. Представете си да се събуждате всяка сутрин с енергия, която не изчезва до вечерта. Представете си да се наслаждавате на храната си, без да изпитвате резки спадове на енергията след хранене. Представете си да виждате как тези упорити килограми най-накрая започват да се топят. Не оставяйте метаболитното си здраве на случайността. Само 2 капсули Берберин комплекс дневно могат да бъдат решаващата разлика за вашето здраве и благосъстояние. Посетете нашия сайт сега или ни потърсете по телефона, за да поръчате своя Берберин комплекс. Запасите са ограничени поради високото търсене на качествените съставки, които използваме. Възползвайте се и от намаленията, ако закупите 2 или повече броя.